в духа на интелектуалния дискретизъм, към който винаги ни е водил и създателя на нашия документ, професор Михайлов и нашата учителка от документа, една ремарка, взимам повод от думите на колегата, повод, спомена няколко пъти Канада. Сената на Канада вчера прие един закон, който легализира употребата на едни вещества, и то вече не само за медицински, но и за ентертеймент цели. До каква трансформация дошло, защото е друга да е това, за първо ще ви да, приятно най-вероятно. И с тази усмивка следващия наш колега, главен асистент доктор Христо Пакшулов, харизматичното лидерство в социалните мрежи, Тръмп и Борисов. Заповядайте, колега. Здравейте от мен. Тази 20-та поредна школа на мен ми е първата, която прави още по-изискващо това, което ще кажа. Особено след доцент Бурджиева, която също е доста по-добра от мен, но въобще някои от нещата, за които ще стане дума. Спорили сме, значи, можете добре. Но това, което може би ще се опитам да направя сега, е да изкажа няколко хипотези, които после тя успея, а не успея да докажа в рамките на доклада, който ще се роди. Но така или иначе, това ще е един штрих към това, за което и ти говори. Или поне опит за една тясна част от феномените, които ти описа. Много се чудих дали да имам презентация, но за да не се загубя и за да мога да ви пусна едни видеа, които са на линкове вътре, все пак реших да направя нещо такова. Тази презентация се роди като продължение на едно изследване, което правих преди време, за това как изглежда харизматичното лидерство в България от гледна точка на организацията на партиите. Там правя някакви изводи, които са свързани с това какъв вреден ефект има върху българския партиен живот, установяването на това като тенденция. Сега ще се опитам да направя и някакви изводи около това как би изглеждало евентуално, ако това се отнови като тенденция в световен мащаб. Да започнем от някъде. Така или иначе, харизматичното лидерство е много сложно за анализ и за изследване проблем, тъй като поради тези две тенденции, с които започвам, а последните поне 60 години, всъщност виждат трайна промяна в политиката, която поради медиатизирането и, т.е. поради фокуса на връзката между политици и медии, на съдържанието, което медиите показват от гледна точка на политиците, води естествено и до персонифициране на политиката. Личността на лидера става много по-важна, отколкото съдържанието и отколкото нещата, за които той има да говори. Скандалите около лидерите, тривиалните неща около лидерите, естествено се намъкват в начина, по който се комуникира с избирателите, поради което и се измества цялостно идеологическата ос на посланието към комуникацията, директната комуникация на лидерите с господавателите. Вследствие на това, както казах, вече е доста трудно да бъде направена разлика между това какво е харизматично лидерство и какво е по принцип нормалното вече общуване между лидери и избиратели. Тът нека да започнем с това. Харизма идва от древногръцката дума за дарба. И всъщност това е думата, която Макс Вебер избира, когато трябва да дефинира трите си типа лидерство. Когато става дума за харизма, често през последните години тя се асоциира с популизъм като цяло. Но се ползва и да се опише хора с доста различни качества. Ако видите литературата, ще разберете, че всъщност в различни периоди и Ганди, и Рузвелт, и Чърчил, и Шарл де Гол, включително Хитлер и Ленин са били описвани като харизматични лидери. Поради което Макс Вебер обаче има много по-тясно изказване по темата с харизмата. Той я дефинира като това, че тя се изразява в специфични, включително почти магически качества и способности на една личност, поради което обикновено този тип лидер бива възприеман като свръхчовек. Така или иначе,
Това е само един от двата негови типа, трите негови вида авторитет, другите са традиционни и рационални. Тук ще обърна внимание на нещо, което ми се струва много важно за накрая, за хипотезата, която ще изкажа. Основна характеристика на харизматичното лидерство е, че то е непостоянно. То има естествена тенденция към това да се прехвърли в един от другите два типа. Или рационален, или традиционен. Запомнете това, после ще се върна на него. От гледна точка на харизмата също така може да се наблюдава както чистия му вид, в смисъл лидера да е посланието само по себе си, така и ситуационна харизма. Заради особена ситуация, заради конфликтна ситуация, заради някаква проблемна ситуация, от време на време на лидерите могат да се придават харизматични характеристики. Чърчил по време на Втората световна война може би е най-класическият пример в тази посока. От теоретична гледна точка е необходимо да изведа и тези пет неща, а после ще се пуснем в забавната част. Харизмата като цяло може да бъде разглеждана като продукт на тези пет основни характеристики. Първо е лидерът и неговите качества. После е социалната ситуация, която изисква лидера и неговите качества да намерят разрешение на тази ситуация. Третата, тази, която ще разгледаме сега само нея, всъщност е взаимодействието между лидера и неговите последователи. Това е една от основните фактори за да има харизматично лидерство. Специфичната връзка, която се изгражда директно между лидера и последователите му. Обикновено харизматичното лидерство е свързано с радикално послание, тъй като вече имате особена социална ситуация, тя трябва да последва радикално решение. И в крайна сметка обаче, това, което обикновено прави харизмата нестабилна, е необходимостта, чудото, което лидера осигурява, да се преповтаря. В момента, в който повторението спре, в момента, в който лидера вече не може да осигури решение на социални проблеми, обикновено харизмата изчезва и тя бива трансформирана в някои от другите два вида авторитет. Харизмата обаче е различна от това да има електорален успех, едно харизматично лидерство. Има много партии в българския политически живот, които бяха създадени като харизматични, които обаче така и не намериха истински силно представителство в българската политика. Така че всъщност електоралния успех може да бъде комбинация от тези няколко фактора. Ако има допълващи се елементи, дали това ще е начинът, по който използват традиционни канали на комуникация, дали това ще е свързано с особена ситуация, дали това ще е свързано с начинът, по който лидера структурира партията около себе си, т.е. дали харизматичното лидерство ще бъде свързано изобщо с политическа партия. Това са само фактори, които могат да допълнят успеха на един харизматичен лидер. И тук всъщност са няколкото неща, които искам да ви кажа по отношение на Тръмп и Бойко. Изборът на тези двама лидери всъщност беше абсолютно произволен. Тръмп беше естествен избор поради специфичния канал, който той избра за комуникация. По-скоро Twitter. Всъщност оттам се роди идеята за ефектите, които ще хипотизирам след малко. Бойко Борисов е точно обратното. Той е олицетворение на харизматично лидерство, той е олицетворение на това, че той е посланието само по себе си. Въпреки, че неговата партия се явява на избори в България вече доста години, от 2009 година насам, значи 9 години, всъщност той така и не успя да произведе друго послание освен себе си. Той обаче не ползва социални мрежи. Въпреки така, това продължава да бъде част от политическия лидерство. Хипотезата, т.е. е, ако той започне да ползва социалните мрежи по начина, в който го прави на Тръмп, докъде бихме довели тази ситуация? Сега да се върнем на Тръмп. Всъщност, както вече казах, две са нещата, на които ще ми се струва важно да се обърне внимание. Първото е специфичната връзка между избиратели, в този случай последователи и лидера, когато става въпрос за харизматично лидерство. И втората необходимостта от преповтаряне на чудеса. Тоест, харизматичните лидери винаги са в бизнеса на измислене на чудеса и доставяне. Според мен, все по-малко и все по-истински в сблъсъка с реалността, социалните мрежи предоставят инструмент, в който това доставяне на чудеса да бъде случено. Те не изискват конфронтация, не изискват доказателства, не изискват някаква комуникация извън директната връзка с последователите.
Традиционните медии имат преди всичко медиум. Те са посредник. Включително ролята на редакторите е да избере такова съдържание, в което всъщност хората, четящи тази медия, да се свържат с него. В тази ситуация и с това, с което започне доцент Буруджиева, вече хората сами решават. Те се припознават в един или друг лидер и избират да го следват. Това е директно и термина, който се ползва в социалните мрежи. Поради което канала е изключително директен и изключително точен. Скандала с Cambridge Analytica всъщност е доказателство за това при точно профилиране на последователите какъв ефект може да се постигне с минимални усилия. И всъщност това са няколко данни. Не знам дали този линк ще е директно активен. Нямаше как да сваля графиката за това, ще ни го кажа директно на сайта. Когато зареди, тази графика тук е всъщност одобрението на Тръмп по партии. Това е през седмичното изследване на Галъп за одобрението, което има президента Тръмп. После ще ви покажа и другата графика, която го сравнява с останалите президенти. Но в общини първата графа е одобрение по републиканци, втората графа е одобрение на тези, които не се асоциират с някаква политическа партия, и третата графа е одобрението сред демократите. Виждате, че има огромно разминаване. Всъщност, средната графа е близка до общото одобрение, което има президента Тръмп към този момент. Първата графа на републиканците, виждате, че не пада под 80%. Тоест одобрението, което връзката между последователите на Тръмп с самия Тръмп, изключително силна и тя почти не се влияе от сблъсъка с реалността. Без значение какво се случи, без значение какъв гаф направи, тя не е в реалността всъщност. Да. Тя се случва вече на съвсем различно ниво. Втората графика. Показва президента Тръмп в сравнителна перспектива на останалите президенти. Значи това е Тръмп, ето тук. Това са графиката на останалите. Това е Обама и това е Джордж W. Буш. Виждате, че нивото на одобрение, което президента Тръмп има средно в американското общество, както и рекордните нива на неодобрение към президент, нямат никакво отношение на неговата връзка с партийна подкрепа и не само с начина, по който той продължава да комуникира в социалните мрежи. Въпреки няколкото гафа, въпреки няколкото протеста, въпреки няколкото скандала, той не променя начина, по който комуникира със своите последователи, нито стила, на който говори. Следващия слайд е одобрението на Борисов, през който само минавам в общи линии. Това е от 2015 година до 2018 година, измерене на Alpha Research, смисъл на последователността данните. Одобрението е, както виждате, приблизително постоянно. Без значение отново, подава оставка, печели избори, прави някакви други неща. Неговото влияние и неговото одобрение не се умръзна. И тук е вече забавната част. Ето извадка от твитовете на Тръмп. 174 твита по отношение на фейк нюз. Защо само? Ето там. Модерни технологии. 33 са по отношение на CNN, 37 са по отношение на New York Times, което е директна конфронтация с хората, които му се противопоставят. Медии, които му се противопоставят, личности, които му се противопоставят. Ако си спомнете, нямахме време за това, нямаш пречи да не ви пускам реч на Мерил Стрип все пак, но ако си спомнете речта и на златните Golden Globes, в която той се противопостави, реакцията на тя се противопостави на неговото усмиване на един журналист. Всъщност неговата реакция в твит беше предвидена,
на 100% от американски журналист, който каза, е сега вече остава да опише, че тази актриса е, нали, прехвалена. И той пусна твит, в който каза, Мерил Стрип е прехвалена актриса и каква е тя, че да ме критикува. Всъщност няма опровергаване на ситуацията. Първата му реакция, после имаше някакво опровержение, но първата реакция е всъщност директно да се конфронтира с Мерил Стрип, както и директно да отхвърли легитимността на това, което е било казано. Защото на него му е по-важно не как американското общество го приема като президент, по-му е важно неговата връзка с неговите последователи да бъде стабилна. И те са свикнали на този стил. Всъщност, някои от твитовете, ако погледнете по-надолу, са свързани преди всичко с неговата суперчовечност. Моето IQ е много по-голямо, отколкото вие си представяте. Аз ще бъда най-добрия в борбата срещу тероризма. Аз ще бъда най-големия, когато става въпрос за създаване на работни места в американската история. Аз съм най-добрия строител. Просто погледнете на какво съм построил. Това са негови директни твитове. Това са твитове, които са свързани с решаването на някакви проблеми. Никой на Доналд Тръмп няма да спаси Израел. Също директен твит. Никой не разбира политиците както аз. И разбирам, нали, в смисъл този постоянно произвеждане на чудеса. Постоянно потвърждаване на дарбата, която Тръмп има. И това всъщност работи. В сблъсъка с реалността той печели. Видеото, което ще видите, е доказателство за това. A letter was given to me by Kim Jong-un. That letter was a very nice letter. Oh, would you like to see what was in that letter? Would you like? How much? How much? How much? It was a very interesting letter. At some point, it may be appropriate. I'll be able to give it to you. Maybe you'll be able to see it, and maybe fairly soon. But really, this was a letter presentation that ended up being a two-hour conversation. No, I didn't. I haven't seen the letter yet. I purposely didn't open it. I haven't opened it. I didn't open it in front of the letter. I said, would you want me to open it? He said, you can read it later. Let me be in for a big surprise. Толкова за реалността и връзката с последователите в паралелната реалност на социалните мрежи. Следващото видео, което бях решил да ви покажа, е свързано с, не знам дали спомните, Бойко Борисов и неговия конфликт с Таско Ерменков, който той каза, че е отлита, защото е орел. Аз реших, че забродената скромност. Не, това забравя. То е много дълго това. Това ще прескочи само за да видите поведението на Борисов. Замразих цените на тока. Цената на електроенергията пада. Директната конфронтация, желанието да доминираме това, което се говори. Договорите за оставки, затова не можахте да ме чуете най-вероятно. Аз искам да стоите. Искам да стоите, да се сринете след 3 месеца до края. Ма ще сринете държавата с вас. Аз съм убеден, че Орешарски, като внесе още 1,5 милиарда да вземете заеми, ще понесе отговорност за това, че го обеднеш. И ключове в мен. Къде не бъдам един? Бабе, някакво един не могат да се справят с мене, зато ето това да лойга. Нита. Къде ми другата група да лойга? Нита. Господин Добро, защо беше начало така ви обиди, че не... Не, сега пред миналата седмица беше, че само родената му скромност му пречи да... Ще го открием, да. Това чудо, създаване на това чудо за скромни. Тези чудеса. Всъщност, не знам защо не се е сетил да ползва още социалните мрежи. Не знам защо други хора пишат от негово име изключително сериозни постове в социалните мрежи. Може би защото традиционните медии все още работят в България като канал. Може би защото няма много алтернативи. Може би защото и обществото е такова сегментирано и позволява подобен тип комуникиране, но представим си какво ще стане, ако се сети.
Всъщност, това, което искам да хипотезирам накрая, е, че наблюдаваме своеобразен кръговрат в комуникацията, когато става въпрос за използването на медиите. Ако първите партийни медии са създадени за да образоват, мотивират и мобилизират последователите да гласуват, те всъщност, тяхното разпадане води до персонализирането на политиката. Сега обаче имаме връщането на един канал, директно в комуникацията между партийните ръководства, в случая лидера харизматичния, и последователите. Това е социалните мрежи. Те нямат не носят в себе си функцията да образоват, мотивират и мобилизират, но те имат функцията да потвърждават вече съществуваща връзка. И всъщност, моята хипотеза, която не знам как ще докажа, но ще се опитам, е, че имате вече всъщност тази неустойчивост, за която Вебер говори. Естественото желание на харизмата да се превърне в един от другите два вида авторитет, които до сега се наблюдава често, всъщност спада на Симеон Сакско-Бургоцки, прехвърлянето на всъщност харизмата от баща на дъщеря във Франция, вече изчезва. Вече има тенденция към това харизматичното лидерство да се установява като тенденция, да става стабилно и да бъде основна функция на политиката, на политическата комуникация в съвременността. Могат да се наблюдават много примери в Европа, но не само, както стана ясно. Въпреки че американската политика е различна, въпреки че там винаги ролята на лидера и на личността е била много по-силна, все пак може би е началото на една тенденция, която може да бъде наблюдавана. В България също има трайна вреда вече. Разпадане на политическите партии вследствие и всъщност замененето на политическите партии като комуникатори, като средство за структуриране на политическия процес от гледна точка на лидерството вече е факт. Въпросът е дали това ще започне да се превръща и в някаква основна тенденция на европейско ниво, и мисля, че това трябва да се проследи, защото потенциално може да има много тежки